Što je, ko protiv Ražda nije te imati? Не ми... Сега, то като физиологичен процес май да това не минае, заминае, ама като цяло е гнусничко. Не знам, аз пък... Не, не е моето мнение такова, Йоцо. Не се сърди. Но ти все пак си и дядо, аз съм малко по-младичък. Да, да, съгласен съм. Те първо има да, нали, да разцъфвам, да увяхвам. Да напиша ли нещо във Фейсбук? Да. Ако напиша хуй, ще стане ли нещо? Могат ли да ми изтрият профила? Че как? С хуй? Могат ли, ама за кой да го правим? Тупа от един хуй. Я да видя. Хе-хе, стана бе. Никой не се скара. Направо гърлото. Боже, Боже, Боже. Мърчухата ли е, брат? Да. Не знам, аз не така, докато я в мяганцата попинах ръки като домашна. Не е крайно лошо, ама... Бери, изгори ми тумбака, ама аз защото съм легнал и... нито замезвам, нито нищо, е така чиста си я пия. Даже водичка не слагам. Що пак става? Ясно си какво слагам. Ставаме. Ама само и за пари. Запата. Не тъй, как ще я караме, не знам аз. Как сме я карали винаги? Един ден ще спре всичко и толкова. Да, то това е ясно, ама тук аз малко... Йо! По-скоро въпрос е какво се прави в междинния период. Какво си прави? Аз мисля, че сравнително добре се справим. Какво да правим? Да се отдадем на благотворителност? Да, не, аз се справях, но в момента не се справям сравнително добре и... Може би ще трябва да сваря малко в ръце утре да изляя да видя живи хора. Идея. Вече ти като ходиш до магазина на... Тук по празници 4-5 дни много, много не съм излизал от дома и днеска чак се пристърших да отида на работа и съм отвратен вече. Но той не са живи същества. Не, ама... Това е резидент има вече, зомбите за повече. Абсолютно съм съгласен, ама трябва нали приходи от някъде да има. Да, ами той вече е съвсем друга работа. Добре, момчета, отивам да ям, аз ви оставям. Не, брат. А колко ти като ходиш до магазина за мастика, няма ли живи хора? Не си ли прекараш продавачките поне? Не. Що? Чай малко, и ти къде си? Не си вър? Има ли сезон? Уволнен съм от работа. А по къде има ли сезон? Като не съм на работа, как да знам има ли или няма? Сега трябва да се търся работа и така нататък и нататък. Не, че е страшно, да, ама... Тоест по-добре е, между другото. Не ме слушайте, какво дърпа доле са. Няма да слушаме. Опа, двята ви. Не, Белко.